за контекста, на който България трябва да създават рецензии, за контекста е интересен сам по себе си. Това, което аз ще ви кажа, ще бъде по-скоро нещо като рецепта за изготвяне на добра рецензия. Добра в моите очи, добра рецензия за литературен вестник. И напред, нещо по-общо като съвсем кратка така, теоретична рамка, какво аз разбирам под рецензия, какво някакси трябва да влезе в нея. Аз виждам наобщо два типа хора, които пишат рецензии. Едните са, да ги наречем, маркетолози, рекламисти, които пишат рецензии, за да продадат книги. Съответно, в този тип рецензии влизат само най-хубавите неща около една книга. Значи там книгите винаги са представени с някакви суперлативи. Втори тип автори на рецензии са, в моите очи, това са такива неформални категории, втори тип автори са философите, може да сложим и в кавички философите, които и с рецензията искат да кажат някаква истина. Тоест, някаква истина, до която те са стигнали в рамките на своето четене, или до която авторът е стигнал. Сега, първият тип хора се интересуват от... Много се интересуват от аудиторията, пред която ще чете тяхната рецензия, докато вторият тип, така наречените философи, изобщо не се интересуват от аудиторията. Тя ги интересува да кажат някаква истина. Както може би се усеща, и двата типа не са особено за препоръчване. Според мен добра рецензия не се пише нито с идеята ти да похвалиш една книга така, че да я продадеш, нито с идеята да представиш някаква абсолютна истина, без да се интересуваш изобщо от тези, които ще четат. Защо се прави една рецензия и изобщо какво трябва да влезе в една рецензия? Разбира се, една рецензия се прави и за това, за да може да се каже за какво е книгата, т.е. ти да представиш синтезирано, накратко, за какво става въпрос в една книга, да съобщиш това, което ти си достигнал в четенето. Но според мен добрата рецензия прави едно второ нещо, за което много рядко се говори. Добрата рецензия показва как е добре да се чете една книга. Добрата рецензия моделира начин на четене на една книга. Защо казвам това? За да кажа, че според мен рецензията се пише не когато се пише, а когато се чете самата книга. Когато вие пишете рецензията, ако я пишете с оглед на самото писане, ще направите рецензия тип философите, тези, които искат да стигнат до някаква истина и които не се интересуват изобщо от аудиторията, интересуват се от това да представят себе си. Добрата рецензия се пише тогава, когато човек чете книгата. С което и влизам в първата стъпка, която според мен прави добрата рецензия. По-скоро първият въпрос, който човек би трябвало да се зададе, за да напише една добра рецензия. Този първи въпрос е следния. Когато прочетох книгата, какво ми се случи, докато я четях тази книга? Какво имам предвид? Когато четете, отбелязвайте си, може да разбира се да го правите, но може да си го отбележите някъде. Отбележете си, примерно, някакво преживяване, което междувременно ви се е случило, докато вие сте чели тази книга. Отношенията с книгата са си живи отношения и добре вие да мислите за тези отношения. Та първи въпрос. Какво ми се случи, докато четях тази книга? Как аз изобщо прочетох тази книга? Лесно ли я прочетох? Трудно ли я прочетох? Въодушевено, бавно, бързо? Случи ли ми се нещо особено, докато я четях? Според мен е хубаво в една добра рецензия част от това преживяване с книгата, което човек има, да влезе вътре в самия текст. Добре е да влезе вътре в текст като кратък разказ. Втори въпрос. Значи, първи, какво ми се случи? Втори въпрос. Към кого адресирам тази рецензия? Според мен са лоши рецензиите, които адресират текста до всички хора, т.е. до абсолютно всички. Всички трябва да прочитат тази книга, представим си някакъв идеален съвкупен читател. Лоши са рецензиите, които не са адресирани до никого. Лоши са рецензиите, които са адресирани до един човек. Примерно някой пише рецензия не заради книгата, ами за да покаже на лицето Хикс, да речем ти си в конфликт с него, пишеш рецензия, за да можеш сега да му удариш балтията на този.
Лошо е, когато този, към който е адресиран рецензията, е един човек, когато е съвкупен субект, т.е. някакви всички. Според мен добрият адресат на рецензията е една малка група от хора, с които човек така или иначе би разговарял по тази тема, по тази книга. Защо казвам това? Казвам го, защото специално аз се занимавам с една култура, с античната култура, в която четене няма. В античността не се чете, в античността книгите се слушат, доколкото тези още могат да се нарекат книги, те се слушат, литературата се ползва устно и хората основно дискутират, основно разговарят. Когато ти искаш да кажеш мнението си за нещо, ти разговаряш с някого, ти не го съобщаваш монологично. Според мен това е един добър начин ти да си представиш събеседник, на когото искаш да разкажеш накратко за тази книга. В момента, в който ти си представиш събеседник или група от хора, които разказваш за тази книга, по някакъв начин ще дойде и стила, на който да бъде написана тя. Втори въпрос. Към кого адресирам тази рецензия? Трети въпрос. Как бих могъл да изкритикувам тази книга? Сега, казвам това не за да кажа, че рецензията трябва да бъде непременно критическа. Според мен добрата рецензия не е непременно критическа рецензия. Но мисля, че в една добра рецензия трябва да има и критика. Когато критика е важна по много причини, но е важна и за това, защото така човек се пита и за собствената си позиция, пита се за собственото си харесване. Защо казвам това? Защото ние обикновено пишем рецензии за книги, които вече харесваме. И ако все пак искаме да бъдем обективни в това, което казваме, е добре да подложим собствената си преценка също на питане. Как човек да изкритикува една книга най-лесно? Ами като си каже, добре, ако аз трябваше да напиша, какво бих променил в нея? Как бих написал по-добре, например, финала, който не е особено добър? Та, преди да започнем да пишем рецензия, хайде да си зададем тези три въпроса. Първи въпрос. Как прочетох книгата? Какво ми се случи? Бързо, бавно, вдъхновено, трудно, с досада. Втори въпрос. Към кого адресирам рецензията? И трети ключов въпрос. Какво в тази книга не ми хареса? Не ми хареса. Какво бих могъл да изкритикувам в нея? И сега, задали сме си тези три въпроса, отиваме към писане на рецензия. Според мен добрата рецензия е около 2-2,5 стандартни страници. 2-2,5 стандартни страници. Това прави между 7 и 9 параграфа. Сега ще ви кажа от тези 7-9 параграфа какво според мен би трябвало да има. Нещо като скеле на рецензията. Между 7 и 9 параграфа. Първи параграф. Намислили сме си вече към кого адресираме рецензията. И добре, в първия параграф ние да хванем вниманието на този човек. Без да говорим изобщо за книгата. Как можем да му хванем вниманието? Като разкажем кратка история, разкажем виц, разкажем, както в тази рецензия, която Йордан ви показа, пуснем нещо от корицата на книга, което е достатъчно привлекателно. Първият параграф е за да хване вниманието на читателя. То обикновено е по-кратък. Да, първи параграф разказвате нещо кратко, което трябва да хване достатъчно силно, така че да хване вниманието. Хванеш ли читателя в първия параграф, той ще ти даде шанс да те прочете и във втория, и вече е важно в третия ти да започнеш да казваш важните неща. Но първият параграф е този, който трябва да хванеш читателя. Не го ли хванеш в първия, няма да ти прочете рецензията. Така че първи параграф е нещо кратко, което се казваш на приятел, за да можеш да го хванеш. Втори параграф. Кратка информация за автора, книгата, това, което преди малко правихте, като упражнения за писане на витрините. Значи във втория параграф трябва да бъде съобщението за автора, неговата книга, издател, преводач. Ако сте достатъчно ловки, е добре в края на втория параграф вече да обявите и темата, по която е вашата рецензия. В края на втория параграф, евентуално в последното изречение. Сега, като казвам параграф, представете си всеки параграф съставен от по три изречения, като тези, които преди малко писахте. Значи имате между 7 и 9 параграфа за добра рецензия. Всяка от тях съставена от такива три стегнати, максимално оглозгани изречения, в които вие казвате нещо. В края на втория параграф вече трябва да сте казали, евентуално, пак казвам, ако сте достатъчно ловки,
и сте казали темата, в която е вашата рецензия. И стигна до централната част, която централна част се състои от 3 или 5 параграфа, 3 или 5 параграфа, в които 3 или 5 параграфа вие развивате тема, която тема, разбира се, сте взели от книгата, за която говорите, или няколко теми, но никога повече от 3 теми. Тема, една, добре да е една, тя да бъде, като казвам тема, тема означава нещо, което може да го хванете с една дума или едно понятие, която дума или понятие, например, трябва да присъства в заглавието, било с символ, било директно, рецензията ви, или няколко теми, но не повече от 3. Сега нещо съвсем практическо. Всички теми, как да си намерите тема? Нещо практическо от античната риторика. Няма да го прочетете в учебниците за писане по рецензии, но в античната риторика. Как намерите тема? Всички човешки речи, казва ето тази книга, която препоръчвам за всеки, който иска да се научи да пише рецензии, риториката на Аристотел. Всички човешки речи се свеждат до 6 големи теми. Независимо дали четете литература, дали четете научен труд, дали четете отзив, статия във вестник, дали четете реклама. Всички слова се свеждат до 6 големи теми, било по-отделно, било заедно. Тези 6 теми са следните. Полезното и вредното, красивото и грозното, и справедливото и несправедливото. Всички книги, които четете, могат да бъдат сведени до тези 6 теми. Всички, абсолютно всички. Мога да се подпиша под това твърдение. Така че, когато избирате тема, избирате една от тези, взимате тези 6 големи категории, и избирате нещо от тях, съответно давате синоним на думата красиво. Сега няма да пишете рецензия по темата красиво, разбира се, но гледате някак си да приближите към тази тема. Или няма да пишете рецензия по темата справедливо-несправедливо, но нещо, което касае справедливостта или несправедливостта. Така избираме, според мен, добре тема. И написвате тези 3 или 5 водещи параграфа, които са центъра на вашата рецензия. И стигаме до последните два. Последният параграф, предпоследният параграф, е момента с критиката. Значи в предпоследния параграф, да речем, че вие пишете позитивна рецензия, в предпоследния параграф непременно трябва да има нещо, което да бъде въпрос, критика, нещо несъвършено в книгата. Защо правите това? Защо трябва да има това? Тази критика. От една страна, за да се читателя да не изпада в усещане, че пред него стои някой, който идеализира, вижда човек, който се опитва да мисли реално. От друга страна, за да се върнете, значи до този момент вие сте говорили сериозно по някаква тема, давали сте отсъди, давали сте оценки, за да се върнете в човешката ви роля на хора, които някак си се и колебаят. Нещо ми е харесало, обаче вижте, нещо не ми е харесало в тази книга. Та, предпоследен параграф, критика, непременно някаква критика. И последен параграф, по подобие на уводната част, нещо, с което вие затваряте рецензията, което е пак такова, как се казва, витиевато, може да е примерно отговор на въпроса, който сте пуснали в началото, накрая да отговорите на този въпрос. Може да бъде нова история. Все едно, първи и последния параграф на рецензията са тези, в които вие се връщате в човешката ви роля, на хора, които разговарят с приятели, с група, която познават, и искат да ни убедят в нещо. Тоест, излизате от ролята на професионалния критик, се връщате в човешката роля, която говори на човешки език. Това е рецептата за написване на рецензия в рамките на две страници и половина, зависимост от това колко са дълги тези три изречения, които съставят един параграф. Сега ще имате задача да направите тези, вие ми писахте, аз ви казах да си помислите за книга. Сега имате 45 минути, в които, използвайки този модел на рецензия,